Здравейте, приятели! Искам да ви представя 3 карикатури от AdiArt.bg. Този път и трите изпълнения са на канава. Висококачествено платно и пълнотунна дървена подрамка. Това по ъглите е целофанче, който предпазва ъглите при транспортиране на карикатурите. Първата, която ви показвам, е на шивачка, която е очевидно къде работи. Детайли, кученци, шевна машина, малко ретро и атмосфера, свързана с магазина, в който жената работи. Така, преминаваме към следващата. Отново дами, отново работещи, на този път в фризьорски салон. 2 дами. Карикатурата е по повод откриване на фризьорски салон. Тук размерът е малко по-голям, 40 на 50. Първата беше 30 на 42 см, стандарта А3. Отново една карикатура 40 на 50, отново работеща дама, този път учителка. Детайлите математичка, която обича хубави питиета. Ако и за вас искате да сътворим нещо подобно, не се колебайте да се свържете с нас, както от сайта, така и Facebook страницата или на Viber. До скоро!